Здравейте! Днес ще направя поредното видео от серията за разопаковане. През януари дойдоха няколко пратки и тъй като предишното видео беше доста интересно и получи много гледания, реших да направя още едно такова. С две думи какво ще видите, тъй като FM преносимите радиа са един от задължителните аксесуари за подготовка при евакуация или при извънредни ситуации. Има две неща, които биха били интересни. Имам подготвено едно видео, което скоро ще кача за друго едно такова радио, преносимо, с интересни функции. Ще направя ревюта на тези също и имам идея да направя сравнение. Също така някои други дребни работи. Ако не сте се абонирали за канала, моля направете го, харесайте видеото, споделете го, коментирайте. Ще се радвам. Повече от 90% от хората, които гледат моите видеота, не са абонати на канала. Ако се абонирате, това ще ме мотивира да правя още повече клипове. Изгледайте видеото до край. Накрая ще има малък бонус, нещо, което не е в пратките. Надявам се, че ще ви хареса. Така. Ще започна първо с малките пакетчета. В тях най-вероятно в някои от тях има карти памет или флашки. Ще обясня каква ми е идеята за тях. Да, значи това е малка флашка. Купил съм я заради малкия размер. Ще я сложа в колата, защото до сегашните, които имам, не са така естетически пригодни, не изглеждат добре. Тази е черна с малък профил. Като цена не си спомням колко беше. Обема е 64 гигабайта. Надявам се плеера в колата да го поддържа. Скоро ще разбера. Следващата малка пратчица. Отново е флашка. Този път пак е с малък профил, ниска, с червено. Веднага казвам защо такава съм избрал, защото това радио, на което съм подготвил видео, има вход за USB. Самото видео е с червен корпус и ще стои много добре, незабележимо. Даже в края на видеото мога да покажа. Разопаковам внимателно, да не срежа нещо, че се е случвало. Така, ножа, с който разопаковам, е Ontario Rat1. Дълги години го имам, не знам доколко оригинален елемент е. Многократно е разглабен, чистен. В момента има лек луфт, но това е с идеята да се отваря бързо и лесно. Да, имам празен плик. Вероятно нещо се е скъсало вътре. Това са 6 броя перманентни маркери, които струваха някакви стотинки. Перманентен маркер е добре да има във всеки комплект за оцеляване или всекидневен комплект, в раница, органайзерчета. Често се налага нещо някъде да се напише, да се отбележи и така нататък. Аз го считам за нужен аксесуар.
поредното малко пакетче. В него има друго пакетче. Изключително практично от страна на китайците. Това, което прочитам, това е мемори карта мини, която също ще ползвам за радиотата. Ето е, това е малка карта, 32 мегабайта. 32 гигабайта, грешка. Минаваме към малко по-интересните неща, предполагам. Тази кутийка би трябвало да е едно от тези преносими радиоприемници, които ще вземат мястото си в системата за подготовка. А и не само за развлечение. Напоследък съм се запалил по радиолюбителството. Имам намерение да преслушам спектъра на дълги, средни, къси вълни, на ултракъси вълни. Тук сме на около 15 на км от голям град. Любопитно ми е дали ще успея да приема някои от радиостанциите от града. Така, това е радио RTKS V115. Радиото е от ниския ценови клас. Мисля, че ми струваше около $15. Другото радио, което имам и с което ще направя сравнение, също е от този порядък, но според мен това е малко по-добро. Даже не малко, може би доста по-добро. Това, което ми харесва, е, че е с много добър тунер, чувствителен. Има къси вълни, средни вълни и ултракъси. И също така има много добър MP3 плеер. Като допълнителни интересни функции е, че може да записва глас, може да записва и от радио. Работи с батерия, която е BL5C. Това са батериите от старите Nokia. Популярни батерии, лесно се намират, не са с много голям капацитет. Конкретно тази мисля, че е 1000 мАч, но е достатъчно да работи радиото дълго време. Ето го входа за карти, за които споменах преди малко, и тази въпросната карта най-вероятно ще влезе в това радио. Доколкото съм гледал клипове за това радио, интерфейсът му е много лесен. Преди много години още едно се казваше Intel и те имаха една промоция с предплатени карти, даваха едни малки MP3 плеери. Интерфейсът на това радио би трябвало да е с подобен плеер. Като му направя ревю, ще се види. Антенката е с дължина около 40 см. Върти се на 360 градуса. Много интересно радио. Другата кутийка би трябвало да е една антена. Не само за това радио. Интересното е, че тя може да се закача на което и да е радио с клипс. В смисъл, което и да е радио, което има телескопична антена. Също така може да се ползва за радиоприемници, които имат 3,5 мм антенен вход. Доколко ще подобри приемането, съвсем скоро възнамерявам да разбера.
Ето едно адаптерче, което се хваща за телескопичната антена и тук съответно се включва жакчето. Антената е доста пластмасова на външен вид. Има някаква щипка да се закачи на височина, тъй като за дълги вълни е достатъчно една жица, за къси вълни, извинявам се. Така, колко е дължината? Метър, грубо 2, 3, 4, 5, около 5 метра грубо. Намотава се и става доста компактно. XH Data е известна фирма в радиосредите. Имат изключително много модели преносими приемници, както в нисък, така и в доста по-високи клас. Следващия пакет, по-скоро кутия. Тук по спомен би трябвало също да има един интересен приемник и активна антена за него. В пакета са две кутийки. Не знам с кое да започна, с по-малката. Така, това е активна луп антена, която има нужда от външно захранване, за да работи. Обикновено се монтира на прозореца. По ревюта и описания е доста добра. Има вакуумки, лепенки за закачане на прозореца. Мисля, че има някакъв изравнител на съпротивление. Адаптер за ползване на приемници, които имат 3,5 мм жак за антени. Тук са съответните кабели. Двата коаксиални лупа. Ще тествам. Има някакво кълъвче, което не знам какво би могло да се сложи, за да се даде по-преносима. Естествено, никога не могат да се наредят нещата обратно в кутията, както са били. Винаги надува или стърчи. Последната кутийка за днес е всъщност най-интересният елемент. Това е софтуерен радиоприемник, така нареченото SDR, Software Defined Radio. По-точно ATC 25 Pro Plus Air. Какво стои за цялото това наименование? Радиоприемник, който работи в почти всички диапазони. Ултракъси вълни, така наречен FM обхват. Има RDS, средни вълни, дълги вълни, амплитудна модулация. Има Single Sideband, голям бутон,
който служи за управление на менюто. Вътре е с софтуер с безброй функции. Има възможност да се закачи към безжична компютърна мрежа. Би трябвало да има Bluetooth за връзка към телефон. Всъщност вътре е с микропроцесор, платката на който е изнесена тук, затова всички конектори и управления са отзад, антенния вход. Тук ще се опитам да фокусирам. Са написани обхватите, на които работи. Като му направя по-подробно ревю, ще говоря разширено за това радио. Едно от нещата, които биха ми били интересни, е, че с него може да се приема авиотрафик. Над нас минават доста самолети. Ще ми е интересно дали ще мога да чуя нещо. Би трябвало да има вградена антена, вградена батерия. Да, веднага се включва. Работи. Ето го малкият червен приемник. Сравнено с новия. Да видим как ще стои USB флашката. Червеното е малко по-различен нюанс. Не влиза плътно до край, но е доста компактно и добре изглеждащо. Ако сте гледали до край видеото, благодаря ви и до скоро.